След малко ще продължим. Да, след малко ще продължим с ръченицата, ако искате и браво хоро. Така. Добре, пожеланията на една майчица, мъжката майка, казва така: да бъдат живи и здрави, обичани до дълбоки старини и много компромиси в живота. Много. Ако няма компромиси, няма как да върви напред семейният живот. Здраве и много щастие пожелава вашата майчица. Опа, до година, тази година булка, до година люлка, ма не над 2 се пожела. Чулта и Господ. Да, няма страшно. Баби има, дядовци има, ще ги гледат живи и здрави. Така, майката, тъж свикървата, по-точно подарява на булката едно златно колие на стойност 1800 лева. Браво! Аплодисменти! Такава свикърва трябва да я цениш, младо булче, да я слушаш, да я уважаваш и обичаш. Добре. Отлично, справи се чудесно. Браво. Със здраве да си го носиш. Я да видим, мале, какво ще подаряваш. Няма смисъл да броим. Ти ги знаеш. Така, значи, свикървата ти дава тези пачки. Тя каза, искаш да я попиташ как е тя, как си ти, добре ли си? Ами пачките си, тя си знае колко са, те ще си ги преброят в къщи. 9, добре, 10, хванахте, 11, 12, 13, 14, 15 хиляди лева! Чакай, само да кажа аплодисменти до тук. Така, нека да заповядам малкия кръстник тук при нас. 15 000 лева от майката на младоженица. Браво! Живе и здрава да си, майче. Добре, тогава да дойде дъщерята. Тогава да дойде дъщерята, каза. И Зетя, Зет като мед. Зетя и снахата винаги са на първа линия. Така, Зетя и снахата са на първа линия, казва. Браво! Ето баба. Така, 1000 дава баба. Сега да почнем. Защото Войчо навакса от годината. Така ли? Той навакса Войчо, нали така? 1000, 2, 3, 4, 5000 лева! Чакам, тук съм. Аз чак идвам от Свиленград, как няма да чакам? Тук съм. може да отидем да вкъщи. Може, разбира се. Точно така. 5 ли бяха? Продължаваме. Тук са още 5. Още 5? Няма смисъл, ти ги знаеш. Имаме ти вяра, знаем, че ни лъжеш. Още 5? Това иска малко на Зетя. Малко на Зетя, защото е много добра. Така, Зетката мед, както се казва, още 5000 лева и на Зетя, общо 10 000 лева. Много съм благодарна, защото за 15 години, 10 години брак, 5 години любов. Общо стават 15 години. Не ми е казала една дума. И го обичам като повече от син. Аплодисменти заслужени! Браво, майче, браво! Всяка тъща не е така. Браво! Сила мамата, Ей! И сега? Решавам тъй. Какво решаваш? 1000 на сина. 2, 3, 4, 5000 на сина. 1000, 2, 3, 4, 5 и на дъщерята! Това са ми даром
от моят баща Ангел Пазител, който днеско съм много благодарна, че съм му замолила на него в небесата да бъде този ден много прекрасен и да няма капка дъжд за моите деца. Браво! Заслужени аплодисменти. За малко и мен да ме разплачеш, защото аз също съм майка и баба на 4 внучета. Имам зет, имам снаха, син и дъщеря. И сина. Сина. Браво! Общата сума е 15 000 лева на дъщерята и зетя и 20 000 лева на сина и нашата прекрасна булка. Ако казваме слушат, ще има още повече. Подаръка, който е за малко семейство Алекси Аспорухов. И след малко ще има една прекрасна заря за всички гости, за нашето прекрасно мило семейство. Подаръка също е от майката за веселбата, поканене Алекси Аспорухов. Тази първо искам да благодаря на всички гости, че ни уважихте, приятели, роднини, колеги. Добре, да се зика. Така. По принцип на едно тържество винаги се забравя оркестъра и се забравя видеото. Искам да им благодаря и на тях. Искам да благодаря на всички слугувачи, сервитьори, че без тях нямаше да се обслужат хора. Това е човек, който знае, че винаги се справям в... Тя ме е научила да се справям в живота, но винаги ми е помагала по всякакъв начин. Това е човекът, който най-много ми е на сърце. Да. И дядо, това лично те бяха хората, които цял живот ни помагаха и до ден днешен ни помагат. Искам да им благодаря, искам да благодаря и да поздравя родителите на моето красиво момиче. Да бъдат живи и здрави. Винаги са ме посрещали с, както се казва, с прегръдка, с отворени врати, с пълна маса. Благодаря на всички нейни роднини, всички гости още веднъж. Ако някой се чувства забравен, се извинявам. Бъдете живи и здрави и на здраве! Браво! Ево, браво! Така. 50 точки за оркестъра и казва така нашата прекрасна кума. За най-добрата майка, казва Ангел Пазител, която е... Моите най-добри деца, защото до днес, каквото съм казала, съм изпълнили и не съм просто засрамили. Много им благодаря и им пожелавам и на двете семейства да бъдат живи, здрави, Господ да ги пази, да бъдат благословени и да се обичат много с половинките си. Амин. Ево, браво! И още една голяма пара. Много пари за оркестъра от младоженците и от кумовете. Аз съм човек, който обича разнообразната музика, различни стилове. Искам да поздравя за мен най-добрият цигулар в България, Атанас Славов Мравчо. Браво! И то много разбираш. Не горе-долу ми на 1000% разбираш от музика. Аз обичам да казвам, който разбира, тук се спира. При Атанас Славов Мравчо, нашия прекрасен колега, уникален, Алекси Аспорухов. И така, един бръсен кючек. Продължаваме ли? Не. Добре. Кумата пожела да поздрави своята майчица. Една моя песен, скъпа майчице, Доминор, колеги.
За тебе, майко. Още пари от комата. Не мога и за миг да те оставя, скъпа майчице, скъпа майчице. Когато бях дете, не ме оставяше, скъпа майчице, скъпа майчице. В студените и в зимните нощи винаги си спомням как ме обгръщаше с майчина любов. Сега това толкова ми липсва, защото годините отминаха и пораснах. Без тебе толкова много трудно, мила мамо, защото свикнал съм да си до мен. И винаги си спомням как ми казваше: ти си целият ми свят. Без тебе толкова много трудно, мила мамо, защото свикнал съм да си до мен. И винаги си спомням как ми казваше: ти си целият ми свят. Ти си пътят към живота, мамо, скъпа майчице, скъпа майчице. Когато бях дете, не ме оставяше, скъпа майчице, скъпа майчице. В студените и в зимните нощи винаги си спомням как ме обгръщаше с майчина любов. Сега това толкова ми липсва, защото годините отминаха и пораснах. Без тебе толкова много трудно, мила мамо, защото свикнал съм да си до мен. И винаги си спомням как ми казваше: мамо, обичам те. Без тебе толкова много трудно, мила мамо, защото свикнал съм да си до мен. И винаги си спомням как ми казваше: мамо, обичам те. Ево да, браво, браво, браво. Айде като чекам Равчо, пожелание на... Има ли? Добре, поднасяме сладките, така ли? Айде да намериме... Дойде време да поднасяме сладки дарове! Да, не го правим. После сме при вас, брат ми. После сме при вас, няма проблем. Поднасяме даровете на нашите кумове!
младото семейство подаряват на тяхните кумове. Да, само е така да може камерата да снима. Какво е това точно? Скромни подаръци, които, разбира се, те ще си ги видят в къщи. От сърце, от Господ повече. Благодарим от все сърце, от името на малото семейство. Те ви благодарят сърдечно. Ако нещо така неволно са ви засегнали с нещо, обидили, моля, извинете, прощавайте, казват малото семейство. Това сте вие най-важните хора за тях. Както знаете, аз пък да подчертая да кажа, че по стар български обичай Господ е горе на небето, знаете, че кумът и кумата са долу на земята. Не, че само ви свързва и кръвта, това е едно на ръка, нали? Определено, но и се уважават още повече, защото още по-близки вече станахте. Вземете си подаръците, със здраве, да си ги ползвате, с желание, мерак. Бъдете живи и здрави и благословени. Коя песен? Да? Калино Калинче. Добре, ще направим. На Пепе Христосова, нали така? Бавната, добре. Специално за твоята сестра, за твоята кома, за твоето половино сърце, твоята слабост. Къде се явява това? И една голяма пара от въоръжени са 30 точки. Калинче, хубавичке! Ви сега аз преди малко Алекси ме разплака, защото съм далеч от моите деца и те са в чужбина, имам сини дъщеря. Ако видя, че още има сълзи в твоите очи, наистина не мога да изпея песента. Както казах, майка съм, баба съм на 4 внучета, за това, че доста съм чувствителна. Галино, Галинче, хубава, каква те майка. Майка гледала, най-хубавата майка, майка Орлица те е гледала, жива и здрава, благословена да ви е майчицата. На здраве и всички сватбари! От името на младото семейство и прекрасните кумове, желаем ви здраве, щастие и късмет във всяка къща берекет. На здраве! Очите ясни звездици, веждите вити.
сладка малина. Благодаря от сърце. Жива и здрава да ти е твоята комичка и цялото семейство. Бъдете благословени. А сега с какво продължаваме, вие ще кажете. Ще пътуваме за риба. Ето една голяма наздравица с вашите кумове. Точно така. Разбира се, че няма да е първата, имате за напред много наздравици да направите. Те първа започва хубавите моменти. Така, кумовете даряват на младото семейство 5000 лева без, да, плюс златните хълки. Браво, живи и здрави! Със здраве да си ги харчите парите и до дълбоки старини да носите вашите хълки. Така, все така да сте сплотени и да давате винаги в хубави моменти и кораж, и любов, всичко абсолютно от А до Я. Знам, вие сте тяхната опора. Добре, с какво продължаваме? Кума ще каже. Мале! Добре. Ами колеги, давайте нещо. Младоженица казва нещо сръбско, гръцко. Какво да бъдем? По-бързичко, баладички, гръцки. Добре. Може нещо на Шабан Шаолич. Есенна балада се пожелаха. По-живичко. Добре, какво да е по-живичко? Михайло се пожела нашият младоженец. Някой от колегите мъжка песне. Хайде! Života, da mu maju delu, drago mi otpiše. Ja bi se ljubavi, ja ne mnogo više. Otvori mi svoja vrata, ja sam šumaj koju kuca. Veli sluga što te voli, zero tebi što te voli, ti kraljice. Ljubavi, ja ne mogu više. Otvori mi svoja vrata, ja sam čovjek koju kuca. Veli sluga što me voli, zero veli što me voli, ti kraljice. Srca
моли дами да заповядат тук. Всички моми, които са следващите или следващата булка по-точно, която ще е до година. Има още малко, почти 2 месеца тук. 3, може и тази година, може и до година. Къде са момите, момичетата? Защо се срамувате? Заповядайте смело! Наредете се, момичета! Динамика. Така. Мило Булче, да попитам нещо. Щастливо разведени може ли? Може, нали? Ако искат. И щастливо разведени, ако има. Ако има, да. Не само неомъжените, нали така? Но по принцип, нали, каза се, момите. Така, чакайте. После ще има жартиера, има ли после? Има и жартиера, ама... Така, не, ама... Табулката ми беше студено, сега вече... Да, жартиера е свален, затова че мълженица ще го хвърли после този жартиер, да видим кой ще бъде късметлията. Така, знаеш, ако искаш може да си го подариш, ако искаш и го хвърлиш, може да си имаш някаква напитка за това. Броим до 3. 1. Сега, разкърчете малко снаги. Снаги така, от кръста надолу, ръчички горе. Защото така лесно букета не се хваща. Не се взима лесно от булката. 1,5. 2. Ръчички горе. 2,5. 3. Ама булката не е доволна, ви не играете въобще. Колеги, я един ключек така, един ключек. Така. Ще да булка, когато иска, тогава ще затворя букета. Момичета, обърнете се малко насам, ако обичате, момичета. Ало, момите, айде, комице, давай ти си. 1. 2. 3. Браво! Уникални сте. Така, нека сега да дойдат ергените. Имаме ли ергени? Имаме. Само големи пичове! Чакаме ли тук? Опа, ето ги пичовете! Още има ли? Има ли ергени? Айде пичовете! Айде шампиони! Карилете се! Така, има още момчета. Кой? Игнат, Орлин, Асен, Златомир, Арсени, тук ли сте? Орлин дойде ли? Не Орлин Памуков, вашия Орлин. Игнат, да дойде тук. Айде момчета, само ергените. Красивин, Арсени. Айде заповядайте! Така, искам на мълченица да поиграете хубаво. Ако му хареса как играете, ще хвърля жардиерата. Стоп музика. Така, всеки може ключек. Ръченица иска да ви види как играете. Нема, значи не заслужаваш
Добре, айде кичек, от него да мине. Да видите колко е добър. Ама гледа на потъка, само на барабани сега. Така да има малко атракция. Ето и половина! Две и половина! Три! Ама няма! Ами няма, нещо стана. Магия! Ето! Две и половина! Две и половина! Три! Да той пата роклята. Браво! Кой е късметнията? Кой е късметнията? Така, Славчо ли е късметнията? Браво! Сега направи си снимка. Снимка, да. Къде е фото? Тук. Сега следва тортата. Мило семейство, ръка за ръка, както винаги, от тук насетне ще правите всичко. Хванете ножа заедно. Няма нищо. И така, раздръжете вашето парче от сладката сватбена торта. И разбира се, тук пред всички сватбари ще се захраните един друг. Аплодисменти! За най-красивите, за най-щастливите младоженци. И аз сега да ви видим как ще се справите с ръчички, може, както вие прецените. Опа, нещо булката взима голямо парче. Това означава, че те обича. Почита неин съпруг. Дава ти от голямото парче, за да й казваш големи, хубави и сладки приказки. Също ти не оставаш назад, не отстъпваш. Още едно голямо парче за нашата прекрасна булка. Взаимно се хранят много добре. На вас тортата сладка ви е, а да знаете на нас как ни горчи. И я да посладите сега с едно горчиво! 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 Браво! Уникални сте! Живи и здрави! Браво! Give us a
Любовта, всеки си казва
музикални поздрави от кръстниците. Благодаря на всички гости, на всички приятели, че са уважили тези прекрасни младоженци и техните прекрасни родители, разбира се. Както казахме, поздравите са лично от клубите. Айде, ще размервие се. Айде, бе, ти си! Браво, красота уникална! Свалете имената на за си, защото гласът се отиде вече на химическо чисти. Пожелана песен Кемано Маршал Ероменте! И пристига 50-та!
даде.